И какво са, хората, добре дошли в нещо видео. Днес ще си хабим парите за пиксели в CSGO. Точно така, днес ще отваряме кути в CS от всякакви различни видове и ще видим какво ще се падне. Естествено, от това видео няма да си върна парите, така че хора, ако ставите лайк на видеото и ако се абонирате, ще го оценя супер много. Също така, може да напишете коментар дали искате да направя такова кейс опенинг видео и като излезе CS2. Така че да, сега нека започваме, дами и господа, с отварянето на CSGO кутиите. Нека започнем първо с Shadow Case. Също така, имайте предвид, не съм супер запознат с CSGO скиновете. Има някаква basic представа за какво става въпрос, нали, кои скинове са хубави и кои не, но все още съм сравнително нов в това нещо, така че ако правя някакви грешки, моля поправете ме долу в коментарите. Добре, нека видим какво ще ни даде първия кейс. Бум! Айде, дай му, бате! Let's go! И... добре, естествено започваме с Dogshit скин Survivor Z на Фамаса. Да, окей. Първият скин естествено е Dogshit, очаквано горе-долу. Нека пробваме с Danger Zone Case този път. Тук е ми AK-47 Азимов, което е доста найс. Добре, нека ми какво ще найде от първия Danger Zone Case. Айде. Поне ако може да е лилавоша е найс. Ууу. Оп. Окей. Дай ни USP флашбак, лилаво е, не е най-трагичното. Вероятно този скин струва някакви центове. Нека видим, ей тъй за фън да видим колко струва. Струва 68 цента. Значи горе-долу се върнах парите, които похарчих за кейса, което не е супер невероятно. Добре, нека отворим CS20 кейс. Тук май не са супер добри скиновете. Е, този скин макеф, не знам колко струва, обаче изглежда яко. Добре, CS20 кейс, дай му, моля те, нещо малко по-добро. Окей, добре. Получихме отново някакъв траш син скин. Лошо, лошо. Нека пробваме призма кейса. От тук, ей, тая емка изглежда найс. Добре, нека видим какво ще найде от първия призма кейс. Айде. Let's go. Уви, този скин изглежда много зле, човек. Нека видим какво ще найде първия Horizon кейс. Стискаме палци. Окей. Отново, братля, някакво MP9. Този скин също изглежда доста мех. Лошо, лошо, лошо. Получихме някакъв фракчър кейс, така че нека да го отворим, що не. Стискаме палци. Често казано, съм доволен на каквото и да стига да не е синьо, човек. Уви. Получихме отново синьо. Отворихме колко? 6 кейса до сега. Най-доброто ни нещо е... лаво. Нека пробваме да отворим Spectrum 2 кейса. И... не, окей. Отново синьо на някаква помпа, братле. И е доста мех. Следващия кейс, който ще отворим, ще бъде следващия призма кейс. Шейкваме кейса. Ете за късмет. Окей. Този скин, често казано, не е трагичен. В смисъл, няма казвам на какво прилича, ама, нали... изглежда окей. Okay. Нека пробваме Danger Zone Case отново. Добре, нека видим какво ще найде втория Danger Zone Case. Айде, готов съм за нещо хубаво. Минахме две лилави, братле. Дай ни на MP9, обаче е статрак. Статраковете, принципно, доколко знам, струват малко повече, тъй че нека видим. Това струва точно 15 цента. Страхотно. С 15 цента не мога да си купя абсолютно нищо. А може би една дъвка ще мога да си купя, нали? Често казвам, не знаех какво да очаквам. Надявах се, обаче ще е малко по-добре от това. В смисъл, трябва да ни вържи поне веднъж. Няма да е топ път, обаче дай някакви долу пистолети. Доста мех, доста мех, доста basic skin. Не съм отварял кейса от много дълго време, от годинка цяло. И не знаех какво да очаквам, обаче е много докшит. Вау, не се получават никакви хубави работи от тия кейсове. Като цяло това е само губене на пари, горе долу това е хазарт. Не си хабете пари за CSGO скинове, със сигурност не си струва. Може си хабете пари за много по-като цяло смислени работи. Аз просто съм тъп и трябва да правя контент, затова го правя. Нека пробваме с Dreams and Nightmares кейса, какво ще получим. Често казано, ей това AK е мега яко. Ако много ме радва. Моля те, нещо малко по-хубаво ми дай. Плиз. Найс. Окей. Отново получихме синьо. Самия скин този път не е толкова лош. В смисъл, често казвам скина окей. Ама отново ще струва колкото една дъвка. За моя огромна жалост. Добре, нека пробваме Horizon кейс отново. Братле, какво е това, бе? Не ми дай нищо. Пак някакво MP9, братле.
А, ужас, вижте! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 поредни сини, братле! Ужас! Въй, това е много зле. Рано или късно трябва да наде нещо поне малко по-хубаво от синьо. Въпросът е дали ще е в тия кейсове, които имаме или не. Нека видим. Shadow Case номер 2, мисля, че... О! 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 Окей! Окей, добре! Нека видим колко струва. Вероятно ще струва няколко долара. Нека видим. 6 евро. Не е трагично. Actually, горе-долу става. Върнах си горе-долу кутия и половина две. Не е невероятно, но пак е нещо. И самия скин, често казано, не е толкова лош. Може и по-хубаво, ама не е толкова лош. Да кажем, че горе-долу малко ни върза тук. Не е нещо супер невероятно, но пак е нещо. Нека пробваме с гама 2 кейса. Neon Revolution AK-то е найс. Нека видим гама 2. Айде, дай му. Уви, получихме на 5.90 някакъв скин. Всъщност този скин е як кеф, ама вероятно струва някакви центове обаче. Струва 10 цента, let's go. С това и дъвка не мога да си купя. Нека пробваме Spectrum кейса отново. Сискаме палци за нещо хубаво. Поне още един хубав скин. Моля. Умолявам та игра. Не. Статрак е, ама... Ама е докшит. 20 цента, ей. Добре, нека пробваме Shadow Case-а. Миналия път имах ми късмет от този кейс. Тъй, че нека видим дали ще е два пъти поред. Айде, хубаво го шейкваме. Нека видим. А, братле. Пак някакъв докшит пистолет. Добре, имаме 4 кейса. Нека отворим Horizon кейса. Молим се, умоляваме се. На Гейбон. Let's go. Беше близко. Добре. CS20 кейса. Нека видим. Оп. Окей. Взехме ли лаво? Някакво UMP. Той скин, честно казано, малко грозно изглежда. Струваш ли някакви пари? Вероятно не. 60 цента. Прекрасно. Имаме две кутии. Danger Zone и Призма. Danger Zone. Последен шанс за Азимова. Можем ли? Вярвам, че можем. За жалост, малко не съм се молил достатъчно явно. Някаква помпа, братле. И имаме един последен призма кейс. Не, не, братле. Скипнах ми две лилави. Скипнах ми две лилави. И за тоя докшит, за тоя докшит. Това беше мех. Получихме един хубав скин, който беше 6 евро. И горе-долу това е. Добре, викам да трейднем няколко скина. Без това трашта е, че няма за какво да ги пазя, честно казано. Добре, нека видим 10 сини за едно лилаво. Едва е нещо хубаво, обаче нека видим все пак. Окей, получихме някакво USP. Чай, това нямахме ли го преди малко, е? Братле, буквално това USP го пунахме преди малко, господи. Ужасен късмет, братле, това USP го имахме вече. Дай ми поне някакъв нов скин, който нямам, човек. What the fuck? Това нещо колко струва? 70 цента. Даже и банишка с боза не мога да скупя с това нещо, човек. Знаете ли какво? Тъй като съм едно Ауш 01 и тъй като съм явно присъствен към хазарта, сега ще се върнем. Оп! Айде, още 5 кутийки! Айде! Братле, само да не са присъствен, наистина, че тогава става лошо. Като цяло тогава се едно дали ще е казино или това горе-долу няма значение. Накрая пак губиш тъй, че. 5 кутии още и приключваме. Добре, айде. Моля, моля. А, беше близко, беше близко. Unlucky, отиваме към следващата. Имаме Clutch Case, такъв май не бяхме отворили до сега. Ужас. Призма 2. Няма гледам, няма гледам, няма гледам. Окей, тук ни гледаме. Не знам дали е хубаво, нека видим. Лилаво е, окей. Лилаво е. Не е трагично. Со не е най-лошото възможно, тъй че да кажем, че е малко по-добре. И самия скин част казва, не е толкова лош. Струваш ли нещо? Е въпроса. Не, струва 70 цента. Unlucky, човек. Най-скво, отново няма гледам. Миналия път се получи, тъй че отново няма гледам. Мисля, че нещо хубаво. Звука беше хубав. Звука беше хубав, тъй че нека видим. Добре, пак е лилаво. Окей, две лилави поед. Не е толкова зле. Самия скин, често казано, не е толкова як, ама две лилави. Това нещо пак струва някакви 70 цента, сигурно.
Окей, долар и 20. Малко по-добре. Ще мога да си купя банджо с боза, нали, ако с този скин. Добре, нека видим. Последния Dreams and Nightmares Case. Отново няма гледам. Два пъти преди стана, така ще нека видим. Това е докшит. Да, окей. Отваряме още една кутия, тъй като имах пари в Steam за още една кутия. Нека видим, Revolution Case. Този път вече не е на последния кейс. Знаете ли какво? Направо се махна. Отварям го и се махам. Така, не виждам. Не виждам какво съм получил. 3, 2, 1. Окей, окей. Пак е лилаво. И е стат трак, може би този скин ще струва малко повече. Окей, 3.45. Често казано, последните 5-6 кутии, които отворихме, не бях толкова драгични. Буквално на тия кутии, където затворих очите и където, братле, са махнах от стола, често казано бяха окей. Със сигурност не си върнах парите от този опенинг, това е гарантирано на 100%. Но да, горе-долу, това е за този кейс опенинг. Boys and girls, ако искам да направя втора част, поставете пълно лайк, че нека спробваме да направим примерно 1000 лайка и ще направим втора част. И да, хора, цяло това е за видеото, мечти гледахте. А може да напишете долу в коментарите какъв е вашия късмет в CS с кутиите, които ви се отваряли. Дали някой от вас всъщност е пълнал нещо хубаво? И да, хора, цяло това е Пакмон и се видим следващия път. Тъй, че до тогава.